Вие отново сте с новините на Ази от документалното. Какво представляваше връченето на Оскарите онази вечер като церемония? Рутинен брифинг на Ми-6 и ЦРУ пред отдел човешки ресурси на двете служби и освободените девойки от близкия полицейски участък наоколо. Там се скиташе и книжарят от Нотинг Хил, който незнайно защо търсеше точно на това място своята хубава жена, своята преди Уаун. Пък писателя Грейм Грин се пръскаше от яд някъде в отвъдното. По него е безумно смешен сюжет от нашия човек в Кавана, бе заснет едноименния филм с Алек Гинес през 1959. Става дума за това как ЦРУ и Ми-6 се надлъгаха едни други помежду си, както и с КГБ, покрай някакви прахосмокачки на Карибите. Е, може до сега нашия човек в Кавана да бе най-забавният комедиен шпионски трилър, но Навални на нашия човек от София го отвя като тропическа буря в Куба.